Гласът на мъдростта стига само до слуха на разумните. Кибалион е книга предназначена за тълкуване на херметическото учение, посветена на Хермес Трисмегист, познат на древните египтяни като учителя на учителите. Тук са описани шестте всеобщи принципа милостивост, съответствие, вибрация, полярност, ритъм, причина-следствие и пол. На страниците ще откриете тълкуване на текста на автентичния Кибалион в теми като херметическата философия, седемте херметични принципа, мисловното преобразуване, мисловната вселена или Божествения парадокс. Кибалион е книга целяща да предаде на своите читатели главния ключ, с който да отключат много скрити врати в храма на тайнството.